Това видео достига безплатно до вас благодарение на нашата общност от дарители. Включи се и ти в Patreon. В края на 14 век Османската държава окончателно затвърждава мястото си на господстваща военна сила на Балканите. Огромна част от полуострова вече е пряко подчинена или е поставена във васална зависимост спрямо нея. Без да страдат от религиозни скруполи, представящите се по-късно като борци за вярата османци насочват своите християнски васали към непокорните турски бейлици в Мала Азия. Те от своя страна се бият с изключителна ожесточеност, водени от желанието си за мъст. Както пише Мануил II, палеолог, като вярвали, че така наказват тези турци, от които са страдали в миналото. Османските християнски васали обаче не са използвани само в Мала Азия. Не са редки случаите, в които те се сражават и на Балканите, обесилвайки се едни други. Особено впечатление с лоялността си прави сръбският княз Стефан Лазаревич, който на 25 септември 1396 година край Никопол със своята тежка конница нанася ключовия и фатален удар по кръстоносната войска, обръщайки хода на сражението в полза на мюсюлманите. Чрез поставянето им под васална зависимост, османците умело се възползват и в икономическо отношение от християнските владетели. Те са задължени да изплащат специален данък, наречен харадж, който формира огромна част от приходите на хазната. Значим фактор за успеха на турците е и готовността на част от аристокрацията да им сътрудничи и, приемайки исляма, да запази в значителна степен привилегиите си. Но въпреки всичко, това османско завоевание на България и Балканите не е никак лесно и безпроблемно, както сме свикнали да смятаме. То е дълъг процес, продължил десетилетия, който е изпъстрен от примерите на борещи се яростно срещу нашественика до самия край. И запазени до днес надпис при Боженски Урвич край Ботевград четем: „Аз, Севаст Огнян, бях кефалия при цар Шишман и много зло патих. Тогава турците воюваха. Аз държах за вярата на Шишман.“ Като пряко следствие от османската победа при Никопол от 1396 година, историографията традиционно поставя края на средновековната българска държавност. След битката, видинският цар Иван Срацимир е пленен и отведен в Бурса от мюсюлманите, но поради оскъдица на сведения около годината на този акт, съществуват разминавания, поставящи го съответно в 1396, 1397 или 1398 година. По отношение на точната датировка и процес по подчиняване на добруджанското деспотство също не е изграден консенсус. Изяснено е, че към 1388 година то е васално на османците, без да ни е известна точна година, в която приема такъв статут. Поради отказа на деспот Иванко заедно с Иван Шишман да се включи в наказателен поход срещу сърбите през 1388 година, Али Паша разорява и неговите земи, превземайки някои от най-важните му крепости. Във връзка с тези събития, османският историк Нешри разказва за предложение на варненски боляри да предадат града и самия Иванко. Опитът за измяна в крайна сметка е несполучлив, но случката е показателна за настроенията на тамошната българска аристокрация. Някои учени свързват окончателната гибел на добруджанското деспотство още с османския поход от 1388 година, докато други я разполагат във връзка с падането на Търново през 1393 година след битката при Ровине от 1395 или към 1396-1397 година като следствие от битката при Никопол. Наред с посочените години, все по-голяма тежест набира мнението, че под една или друга форма добруджанското деспотство съществува до последните години на 14 век и пада под османска власт вследствие на татарско нашествие от север. В последните десетилетия се води дискусия и относно съдбата на Видинското царство след отстраняването на Иван Срацимир. Представяйки документи и източници от периода, в които царството се споменава като все още съществуваща държава, Павлов и Тютюнджиев издигат тезата, че синът на Иван Срацимир, Константин, е оставен от османците да управлява като техен васал с утежнени задължения,
и на практика упражнява в определена степен властта си до 1421-1422 година. Дали това е така обаче, може да се изясни само във връзка с критичните събития в османската държава от началните години на 15 век. За оцелелите балкански държави, катастрофалната загуба на кръстоносците при Никопол изглежда като сигурен знак за задаващата се гибел. Неочаквано балансът на силите се променя с появата на мощен противник на османците в лицето на настъпващия по посока на Мала Азия монголски владетел Тимур. На 20 юли 1402 година неговата войска нанася решително поражение на Баязид при Анкара. Самият султан е пленен и по заповед на Тимур до края на живота си бива разнасян в клетка и показван като трофей пред владетелите на Азия. Триумфът на монголите слага началото на тежка криза в османската държава. Нейн изразител се явява започналата борба за власт между синовете на Баязид, която довежда до същинска анархия в големи части от завладените през последните десетилетия територии. Вътрешните проблеми изискват цялото внимание на османците и отлагат с няколко десетилетия завладяването на останалите държави на Балканите. В тези смутни времена българите се вдигат на борба и възстановяват властта над част от своите земи. Моментът за нанасяне на организиран християнски удар по османците обаче е изпуснат. Византия се опасява повече от самия Тимур и от евентуалното негово прехвърляне в Европа и атака на столицата и Константинопол. Поради тази причина, през лятото на 1402 година, империята приема предложението за мирни преговори, дошло от Сюлейман, един от синовете на Баязид, който се установява на Балканите. Те се водят не само с нея, а с сформираната християнска лига, съставена от Византия, Венеция, генуеската колония Галата, родоските хоспиталиери и херцогът на остров Наксус. В резултат на тях през януари-февруари 1403 година е подписан Галиполския договор. Според неговите клаузи, на Византия са върнати значителни територии, а императорът е освободен от васалната си клетва. Отстъпки са направени и на Венеция и Генуа, а османски флот няма право да преминава през Дарданелите без съгласието на християните. В замяна на това, властта на Сюлейман над Тракия официално е призната. Но далеч не всички балкански християнски държави са доволни от Галиполския мирен договор. Оставени извън неговите клаузи, част от тях трябва да запазят васалната си зависимост и подчинено положение. Към края на 1403, началото на 1404 година, те се обединяват в антиосманска коалиция под водачеството на унгарския крал Сигизмунд. В начина на представяне на действащите лица от този съюз в писмо на краля до бургундския херцог Филип от 1404 година и най-вече споменаването на сина на Иван с Рацимир, Константин, като равноправен на останалите и действащ владетел, Тютюнджиев и Павлов виждат ясно свидетелство за съхранената власт над бащините му владения с център Видин. Господин Остоя, крал на Босна, знатният господин Стефан, деспот и дук на Рашка, известният Константин, прославеният император на България, и Мирчо, воеводата на Трансалпинска Влахия. Последните двама също се върнаха в лоното на наше величество, под наше подчинение много пъти нападаха смело гръцките области и други области, които и досега се владеят от турците. Спечелиха триумфална победа над враговете и слава за себе си. Действията на Константин традиционно са приемани като част от избухването на въстание, водено от него и братовчет му, синът на Иван Шишман, Фружин. Макар двамата често да се споменават заедно, на практика принадлежат към съвсем различни генерации. Предполага се, че Фружин е значително по-млад и за разлика от Константин, който е първородният син и наследник на Видинския престол, е втори или трети по старшинство от наследниците на Иван Шишман. След залавянето на баща си от османците през 1395 година, Фружин успява да се спаси и да емигрира по всяка вероятност в Унгария. Оскъдицата от свидетелства от периода не ни позволява да заключим точно в кой момент той се присъединява към действията на братовчет си Константин и до каква степен двамата действат синхронизирано. Дискусионни остават и въпросите за самия ход на въстанието и неговата хронология.
Някои приемат за начална 1404 година, а други 1408 година. По отношение на териториалния му обхват, сведенията сочат, че то се разпростира в огромна част от старите земи на Видинското и Търновското царство. Ако приемем теорията на Тютюнджиев и Павлов за запазената власт на Константин над Видинското царство, то неговото участие може да се сметне не толкова като възвръщане на бащините земи, колкото като отхвърляне на османското върховенство. При всяко положение, в първите години след 1404 година, действията на Константин и Фружин се явяват като съставна част от тези на християнската коалиция. Тя предприема масирано настъпление от няколко направления към земите на Сюлейман, което на първо време се увенчава с успех. Османската власт е отхвърлена, но не след дълго съюзът се разпада поради различните интереси на всяка от страните. Сръбският деспот Стефан Лазаревич отхвърля васалната си зависимост към османците и повторно се сближава с тях. Сигизмунд и Устоя пък са вплетени във вътрешните борби на Босненския престол и нямат възможност да продължат активните си действия. Най-ревностно продължава да се сражава влашкият владетел Мирчо Стари, който през 1406 година с помощта на Константин превзема Силистра заедно с огромни територии от Добруджа. В следващите години край града той нанася ново поражение на османците. Тяхната реакция не закъснява и към територията му са насочени многобройни аканджийски отряди. Военните стълкновения с Влашко дават нужното време на Константин и Фружин да организират своите действия. Сериозен удар те понасят през 1408 година, когато след ожесточена съпротива губят крепостта Темско край Пирот, превзета от Сюлейман. Част от историците са склонни да приемат, че това събитие слага край на българското надигане. Според други, то е потушено през 1413 година, когато военен поход довежда до превземането на Видин. Трети смятат, че въпреки понесените удари, борбата не затихва до 1417 година и идва във връзка с поход на Мехмед I срещу Влашко. С абсолютна сигурност можем да твърдим, че и след 1408 година действията на българите продължават, като навлизат в нов етап, пряко свързан с тлеещата гражданска война в османската държава. Както вече бе посочено, след пленяването на Баязид в битката при Анкара, синът му Сюлейман се установява в балканските владения, наричани още Румелия. Неговото върховенство обаче е оспорено от брат му Мехмед, разпореждащ се в Мала Азия. До 1409 година, в опит всеки да наложи едноличната си власт, двамата водят военни действия помежду си, а същевременно Муса, друг от синовете на Баязид, се присъединява към Мехмед. Именно той в края на 1409, началото на 1410 година се прехвърля с войска на Балканите. Българите, заедно с огромна част от останалите християни, подкрепят Муса в борбата му с Сюлейман като средство за противопоставяне на брат му, с когото се сражават в предходните години. Благодарение на тяхната помощ, Муса успява да излезе победител. Ликвидирайки Сюлейман, той се провъзгласява за владетел на Румелия, но съюзните му християни се оказват излъгани в своите надежди. Съвсем скоро Муса променя позицията си и подлага Балканите на жестоко опустошение, а с непремерени действия превръща в свой враг и брат си Мехмед. През 1411 година той се прехвърля на Балканите с силна войска. Между двамата започва нов сблъсък за властта, а този път Мехмед е широко подкрепен от местните, включително от българите, като е споменато, че на негова страна воюват не народностни групи, а владетелите на Сърбия и България и на Василевса, император Мануил II Палеолог, псевдос Францис. С тяхна помощ през 1413 година при село Чемурли той печели пълна победа над Муса. Християните отново са на печелившата страна и макар направените обещания за мир да са спазени, утвърждаването на новия султан оказва негативно влияние върху тях. Те са принудени да оставят оръжието. Османската държава е стабилизирана и излиза от кризата, а през следващите десетилетия укрепва и възобновява настъплението си на Балканите. Умиротворяването на вдигналите се на борба българи повдига въпроса за последвалата съдба на Константин и Фружин.
Дискусионна остава историята най-вече на първия от двамата. Тютюнджиев и Павлов приемат, че след наказателния поход срещу Видин от 1413 година властта на Константин не е отнета, а държавицата му е запазена от Мехмед I като буферна по границата с унгарците. Като последна година от съществуването на Видинското царство, те посочват за възможна 1421-1422 година, когато във връзка с метежа на претендента за османския трон Мустафа настъпва дестабилизация на балканските владения на османците. В последвалото усмиряване и налагане на твърда власт над тях от страна на султан Мурад II, двамата виждат и окончателното подчиняване на Видинското царство. На 17 септември 1422 година в Белград умира и самият Константин. Далеч повече и по-ясни са сведенията ни за Фружин. След потушаването на въстанието, той не се отказва от борбата, като активно се включва в действията на Унгария, която от 20-те години на 15 век се издига като основен противник на османското настъпление на Балканите. В нейна подкрепа той участва в множество военни походи, като е споменато, че неведнъж смело излагал себе си и своите блага на разни случаи на смъртта. В замяна на вярната си служба, Фружин получава като владение именията Липа в комитата Темеш и Максонт и комитата Кеве, а на няколко пъти бива натоварен с изключително отговорни политически мисии. През 1435 година е изпратен да преговаря за общи действия с албанците, които все още се борят успешно с османците. Предполага се, че Фружин взима участие и в кръстоносния поход, воден от крал Владислав III Ягело. Затова съдим от свидетелство, че през 1444 година той продава имението си Файдаш в комитата Зарант със средствата, от което по всяка вероятност си набавя всичко необходимо за военните действия. Както е добре известно, кръстоносният поход обаче завършва с неуспех и на 10 ноември 1444 година край Варна християните биват разгромени от османците. След сражението, следите на Фружин се губят. Срещат се коренно противоположни мнения за последните години от живота му. Някои смятат, че той загива при Варна, други са на мнение, че умира по-късно в Унгария, докато трети са склонни да мислят, че се завръща на родна земя и се поставя под османска власт. Независимо дали ще се приеме хипотезата на Тютюнджиев и Павлов за гибелта на средновековна България през 1422 година, то е ясно, че към първата половина на 15 век българите все още не са се примирили с османското завоевание и далеч не смятат 1396 година като крайна за своята държавност. В кризисните времена след битката при Анкара, под една или друга форма те успяват да се откъснат от властта на османците, но със стабилизирането на тяхната държава при Мехмед I, възможността им за самостоятелна съпротива на практика е пресечена. По всяка вероятност, едва превземането на Константинопол през 1453 година е събитието, което в голяма степен съкрушава вярата от тях и голяма част от останалите балкански християни. С него на хоризонта изгрява Османската империя, която вече налага властта си не само във военен, но и в идеен и духовен план. В следващите векове българите, макар и тежко, заживяват под чуждото иго, но така и не го приемат. Нерядко се вдигат на въстания, мнозина подпомагат всяка християнска сила, воюваща с османците, а поколения млади мъже предпочитат тежкия хайдутски живот пред покорството. Така близо 5 века, уповавайки се на своята вяра, език и култура, българите оцеляват, за да видят отново своята държава свободна.